света на суперавтомобилите често широко разпространено е убеждението, че колкото по-голяма е машината, толкова по-внушително е нейното присъствие. Масивни V12, огромни спойлери и цени, за които дори банковите мениджъри се потят. Но истинската инженерна гениалност понякога се крие в обратното, в изяществото на компактното и в прецизността на лекотата. В това видео ще разгледаме 5 от най-добрите компактни екзотични коли. Машини, които доказват, че истинската сила не се мери в размери, а в дух. Аз съм Никола, а вие сте с Никс Гараж. Пожелавам ви приятно гледане. Алфа Ромео 4C. В свят все по-доминиран от цифрови табла, автономни системи и електрическа тишина, Алфа Ромео 4C се появи като тих, но упорит чепот от миналото. Шумна, сурова, безкомпромисна. Тя не беше създадена за да впечатли масите или да чупи рекорди на пистата. Тя беше създадена с една единствена цел – да напомни на света какво е истинското шофиране. Представена през 2013 година, 4C беше изявление от страна на Алфа Ромео за връщане към спортните й корени и повторно влизане на северноамериканският пазар след почти 20 години отсъствие. Но това не беше просто още едно красиво купе с емблемата на тежала от състезателната слава. Не, 4C беше нещо различно. В сърцето на 4C беше най-отличителната й черта – карбоновото шаси монокок. Това е технология, която срещаме в супер коли като Пагани, Макларен, Ферари, а не в спортен автомобил под $70 000. Цялото тегло на автомобила беше под 1000 кг. Под задния капак работеше сравнително скромен 4-цилиндров 1.7 турбодвигател с 237 конски сили. Но числата никога не разказваха цялата история на 4C. Тя ускоряваше от 0 до 100 км в час за малко над 4 секунди, с такава ярост, че често изненадваше шофьорите. Но 4C не беше перфектна, а именно това я правеше специална. Окачването беше твърдо, скоростната кутия с двоен съединител беше бърза и решителна, но в градския трафик понякога се държеше нервно и непредсказуемо. Интериорът беше семпъл, а мултимедията почти незабележима. Но за онези, които се влюбиха в нея, това не бяха недостатъци. Това беше характер. И разбира се, имаше външен вид. 4C е скулптура на колела. От извитите й форми до агресивната стойка. Това е доказателство, че италианците не просто правят коли, те ги творят. За съжаление, всяко хубаво нещо има край. Производството приключи през 2020 година, а 4C тихо се оттегли от сцената, без никога да се превърне в търговски успех. Но това никога не беше целта. 4C не беше за всеки. Тя беше за шофьорите, които търсят усещане, не удобство. За онези, които ценят душата на автомобила, а не неговите екстри. Caterham 620. Понякога в света на автомобилите се появява нещо толкова различно, че не просто привлича вниманието. То те хваща за гърлото и те кара да се зададеш въпроса: а това изобщо законно ли е? Caterham 620 не е просто автомобил. То е отказ. Отказ от тенденции, от всичко изкуствено. Създаден върху наследството на легендарният Lotus 7, 620 е последната еволюция на една философия. Толкова сурова и истинска, че граничи с лудостта. Под капака му работи компресорен 2-литров двигател с 310 конски сили. Звучи нормално, само докато не разбереш, че цялата кола тежи малко над 600 кг. Това е все едно да сложиш реактивен двигател на велосипед. Ускорението е брутално, почти смешно. От 0 до 100 км в час за под 3 секунди. Но не това те впечатлява най-много. Впечатлява те начина, по който тази кола живее. Всяка вибрация,
всеки оборот, всеки завой е директна връзка между теб и машината. Без филтри, без посредници. Няма серво на волана, няма стабилизационни системи, няма компромис. Това не е автомобил, който те обгръща с комфорт. Това е автомобил, който те пробужда. Всеки метър зад волана на Caterham 7 620 е урок. За смирение, за уважение, за граници. И да, ще ти изненада, ще ти измори, ще ти разтърси тялото и ума. Но когато слезнеш от нея, няма да говориш за удобство или екстри. Ще говориш за преживяването. За онази сурова енергия, която съвременните коли често заглушават в тишина и комфорт. Caterham 7 620 не се стреми да бъде лесна. Тя е създадена да бъде истинска, да бъде брутална, да бъде жива. Това не е кола, която караш, за да бъдеш забелязан. Това е кола, която караш, за да усетиш, че още си жив. Ariel Atom 4. Ако повечето коли са просто машини, Ariel Atom 4 е феномен. Той не просто преминава покрай теб. Той разкъсва въздуха, оставяйки след себе си звук, удивление и недоумение. Няма покрив, няма врати, няма предно стъкло. Това, което получаваш, е открит стоманен скелет и ревящ турбодвигател. Сърцето на Atom 4 е 2-литров турбодвигател от Honda Civic Type R с 320 конски сили. Звучи прилично, докато не разбереш, че цялата кола тежи едва 595 кг. Това е дава съотношение мощност-тегло, съперничещо с хиперколи за милиони. Резултатът от 0 до 100 км в час за под 3 секунди и ускорение, което променя представите ти за гравитация. Между теб и пътя няма нищо, освен собствената ти смелост. Чувстваш всяко камъче, усещаш всяка неравност, а когато подадеш газ, не ускоряваш, ти излиташ. Четвъртото поколение Atom носи нещо рядко срещано в света на Ariel – усъвършенстване. Не е лукс, разбира се, а еволюция. Шасито е по-здраво, ергономията е по-добра, а возията малко по-прощаваща, без да отнема от дивия му характер. Ariel Atom 4 не е кола за хора с слаби сърца. Тя е за ентусиасти, за търсачи на тръпка, за онези, които вярват, че шофирането трябва да кара дланите ти да се потят, а сърцето да препуска. Lotus Emira. Lotus Emira е автомобил, който въплъщава цялата същност на спортното шофиране, без излишни украшения и без компромиси. Това е автомобил, създаден с ясното намерение да доставя удоволствие зад волана. Lotus, основана от британският Колин Чапман, винаги е следвала философията "опрости и олекоти". Тази мантра ражда икони като Елис, Exige и Evora, автомобили, които не гонят цифрите на мощността или луксозните екстри, а вместо това се фокусират върху усещането от шофирането. А сега, гордо стъпил върху раменете на тези легенди, идва Lotus Emira, последният бензинов модел, който марката някога ще произведе. На пръв поглед Emira впечатлява. Аеродинамичните форми и широките икалници придават присъствие и елегантност. Вдъхновена е от електрическият хиперавтомобил Evija, но Emira остава здраво стъпила на аналоговият свят. Това е автомобил за хора, които обичат да шофират. Под задният капак се намира или компресорен 3,5 литров V6 двигател от Toyota, или 2-литров 4-цилиндров турбодвигател от AMG. И двата варианта предлагат впечатляваща мощност, но начинът, по който тя се предава, чрез ръчна или автоматична скоростна кутия с двоен съединител, ще развълнува всеки ентусиаст. Интериорът на Emira е също толкова вълнуващ. За разлика от по-старите модели на Lotus,
известни с минималистичният си подход, Emira намира перфектният баланс между спорт и комфорт. Алкантара, кожа и метални елементи се съчетават с дигитален инструментален панел и съвременна мултимедийна система. Това е все още Lotus, но с класа. Emira е повече от съвкупност от части. Тя е мост между епохите, аналоговото минало и електрифицираното бъдеще. Това е кола с характер, която не се слива с тълпата. Тя изпъква с стил и душа. След няколко години автомобили като Emira ще бъдат рядкост, ценени реликви от по-диви и по-вълнуващи времена. Aston Martin Vantage. Някои коли са създадени да те закарат от точка А до точка Б, други за да раздвижат душата ти. Aston Martin Vantage безспорно принадлежи към вторите. Машина, която не просто впечатлява, а съблазнява, вълнува и оставя спомен дълго след като двигателят заглъхне. Още от първият поглед Vantage привлича вниманието. Не моли, изисква го. Широката стойка, изразителната решетка и острите фарове създават визия, която изглежда готова за атака. Това е автомобил, който изглежда бърз, дори когато е в покой. А това е преди дори да чуем звука на двигателя. А този звук? Последният Vantage е задвижван от 4-литров V8 битурбодвигател, предоставен от AMG и финно настроен от инженерите на Aston Martin. Над 500 конски сили се предават към задните колела, което позволява ускорение от 0 до 100 км в час за малко над 3 секунди, съпроводено от дълбок, груб рев, който повече прилича на рев на звяр, отколкото на двигател. Но Vantage не е само сила. Това е автомобил за шофьора, проектиран с прецизност и баланс. Vantage се движи така, сякаш чете мислите ти. Шасито е настроено така, че да осигурява идеално разпределение на тежестта и максимално сцепление, докато адаптивното окачване променя характера на колата според стила на шофиране. Вътре в купето ти обгръща атмосфера на лукс и целеустременост. Материалите са първокласни – кожа, алкантара и карбон, но всичко е ориентирано към водача. И въпреки, че е модерен Vantage, носи със себе си наследство. От 50-те години насам името символизира престиж и висок перформанс. Но днешният Vantage не гледа назад. Той гледа напред, с целеустременост и характер, напомняйки на света, че британската мощ не се измерва само в числа, а в емоции на пътя. В свят, пълен със спортни коли, опитващи се да угодят на всички, Aston Martin Vantage знае точно какъв е. Истински, страстен, безкомпромисно красив автомобил, създаден за тези, които обичат да шофират. Той не просто предлага динамика, той предлага театър. Всяко запалване, всяка предавка, всеки завой е спектакъл. И ето ни в края на това бързо, но екзотично пътуване. Малки по размер, но огромни по характер. Тези коли доказват, че не е нужно да заемаш цялото платно, за да направиш силно впечатление. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ударите един лайк и да се абонирате с камбанката, за да не пропускате следващите видеа на тема автомобили. Благодаря ви, че гледахте. Аз съм Никола, а вие бяхте с Никс Гараж. Ще се видим в следващото видео.